Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Finhold и това е моята кандидатура към сервера KubiCraft. Нека преди да започна да ви показвам какво съм построил, да разясня нещо за себе си, нещо за Minecraft и за сервера. Да започнем, казвам се Михаил, на 16 години от град Русе. Занимавам се с Minecraft предимно от 2 години и половина, мисля. От версията 1.3. Защо искам да участвам, да играя в сервера? Първата причина, която искам да играя в сервера е защото всички се забавляват. Защото хората, които играят вътре в сервера, играчите са сериозни хора, играят сериозно. И имам други причини, които не се сещам сега, но ако се сетя по време на клипа, ще ги кажа. Но няма нещо, което съм изпуснал. Мисля да започнем вече с кандидатурата. Така, построил съм си малко целце върху тази планина. Напуснал съм се в свят Amplified, мисля, че кажем. Нека започнем с тази къща най-отгоре. Така. Влизаме вътре и виждаме декорацията. Тук те са направили нещо като хол. Тук бара. Извинявам се за този лаг, просто не знам защо така ми лагва. Така, нека продължим. Тук съм сложил още масички. О, фак. Извинявам се. Не съм го видял. Тук съм направил нещо като шкафчета, не шкафчета съм, как да го нарека, не знам, къде да слагам примерно бутилките. Аз бях сложил полшанки, обаче те са паднали, не знам защо. Ето е така. И да, нещо подобно. Нека се качим към втория етаж, където са стаите за спане. Ето не са нищо, кой знае какво. Просто обикновени стаи за спане. Да има нещо съм направил. Тук пак същото. И тук. Така, нека покажа къщата и отвънка. Хайде ще влезем тук. Така. Тук е двора на къщата. Ето така е. Тук те съм сложил декоративна градинка. Тук лампи, отвънка. Така. Това е двора, нека покажем цялата къща. И през нощта как се вижда. Ето така отстрани. Ето така. Нека слезем по-надолу по стълбичката. Да. Не стълбата, по пътечката. Така. Пътя съм го направил така от стоун, гравел и как се казваш, полиш стандърсайт. Тук там съм сложил малко пшеница. Нека първо ви покажа тази къща, защото тя не я построих тя беше като втора къща. Така, първо да покажа как изглежда отвънка. Ето така, опитал съм се да сложа колкото се може повече детайли по къщите, надявам се да са достатъчни. Ето така изглежда отвънка. Нека влезем и отвътре да я покажа. Тук това е камина, но не ми се рискува да паля огън, защото просто ме е страх да не ми изгори къща и да я правя много. А вече е твърде много, супер многото време отделих за тази кандидатура и не че ми е проблем да отделя още, но просто вече ще бъде тъпо да сторя. И да, на втория етаж пак камина, тук е малък килим, място за спане. Да. Нека продължим към тази къща, която ми харесва най-много, защото
Просто си строях така рандом къща и този се получиха така две къщи. Тук те се свързват. Нека покажа обзавеждането. В двете къщи обзавеждането е едно и също. Тук се качваме, виждаме честове, печки, крафтинг тейбъли, легла. Нищо... да. Загубих смисълта, значи ето тук е така. Съм го направил. Като слезем надолу пак е също както там. Така. Какво имам да покажем? Това имам да покажем. Тук съм направил нещо като... Как да го обясня? Тук ще държа дърветата. В смисъл, някак така съм го направил като декорацийка. Да задържа дърветата. Не е измислено от мен, то се знае. Просто ми хареса как седи и тук съм сложил количка. Тук видях от едно момче, което е правил също кандидатура. Надявам се, не съм го копирал, защото той беше направил резачка, в смисъл дъскорезница, не резачка, а дъскорезница. Аз се направих тук примерно фащам дървото и го фърлям. Нещо подобно и го горя. Да, надявам се, че не съм го копирал. Просто ми дойде така като идея да направя това. Това е... Нека продължим напред. Това е един фонтан, който реших да направя, защото беше твърде празно тук. Ето как изглежда фонтана. Не е нещо, кой знае какво. Да. Нека продължим с следващата постройка, която съм направил. Тази постройка не знам точно какво трябва да бъде. Просто идваме тук и се наслаждавам на гледката, нещо подобно. Съм го направил, просто защото тук имаше една по една, която аз я премахнах с помощта на TNT. Не знам дали ми помогна, защото ми гръмна тази къща. Забравях да кажа. Сега, като свърши клипа, ще покажа всичко, в смисъл от началото, както съм почнал да строя първата, втората, третата и четвъртата къща. Ще покажа как е било, после как е станало, след това как пак се е получило. И да, нека покажа всичко това от висока гледна точка. Ето как изглежда. Тук не го гледайте. Забравих да го оправя. Не съм забравил, просто не знам как вече. Направил съм декоративна рекишка, която слиза надолу слиза. Но ако го бях пуснал да слиза надолу, аз всъщност го бях пуснал и се получи много грозно. Наистина беше много грозно. Нека се направя дистанцията малко по-висока, да покажа как изглежда от високо. Ето така. Наистина тази кандидатура ми отне доста време. Почнах да правя кандидатура, в смисъл, това цялото място започнах да го строя в 8 часа вечерта. Сега едва, представете си, не съм спирал. Дори не съм ходил да вечерям. Близо 6 часа съм го строял вече, мога да кажа 7 часа. Със сигурност. Просто аз тези къщи дори не ги бях планирал така да ги строя. Бях планирал съвсем различни къщи, но тези ми допаднаха много повече, отколкото другите. И всъщност аз съм горд със себе си, защото заради Кибикрафт аз се научих да строя в доста стилове. Просто защото вече аз ще ми бъде сигурно четвърта кандидатура. За което не съжалявам, просто дори да не ме приемат, аз научих доста по билдинга. И да, мисля, че това е, което имам да казвам аз. Сега ще пусна откъсите от сторежа ми на това малко селце. И да, това бях аз, Фихот, с моята кандидатура. Надявам се да ви е харесал. И да, до скоро.